Здравейте, казвам се Радостин Василинов и днес ще ви покажа как мина един мой ден. Събуждам се в 4 сутринта, кафе не пия, първото нещо, с което започваме, са лицените опори. Няма нищо по-хубаво от това да се разсъдиш така. Минаваме към закуската. Приготвили сме си един банан. Ще го разбием с доза протеин. Сипваме вода. И разбъркваме. Аз първо бях в отдел качествен контрол. Там съм научил да работя с много измервателни уреди, които в реалния живот не съм се сблъскал, нали, единствено с шублер. Обаче и тогава не измервах както трябва. Така че има какво да се научи. Файдер ме доведе един мой приятел. С него се приказвахме, на този етап и двамата се търсиме работа. И той попадна на обявата в Jobs и ми предложи, вика, що ни кандидатстваш, понеже аз съм работил 7 години в Great Wall. И там е автомобилостроене, но все пак работихме и с машини. И реших да пробвам, пък и длъжността ми се стори интересна, младши инженер качество. И така кандидатствах на вашата обява, след което бях поканен на среща и останах доста очарован, особено като влязох, нали, в производствения цех и си спомних, че както при нас беше всичко подредено, машините, всичко работи и това нещо много ме привлече. И след това приех. Всеки един проблем реално, в крайна сметка си има отговор за него, който получаваш някакви знания от цялата работа, че все път, ако се получи пак нещо, си имаш на представа как може да се отстрани, нали, да се избегне този проблем. За мен най-интересното нещо е динамичната среда. Има някои неща, които излизат в последствие, нали, и начинът, който решаваме самия проблем, започваш да научаваш все повече и повече неща, нали, с всеки един изминал ден, което позволява за собственото ти развитие, поне за мен това е интересно и успяваш да научиш все повече и по-нови неща. Най-добрият урок е, че нещата се случват, стига да имаш желание. Нещо, което най-много ме вдъхновява, е това са моите хобита, които са доста на брой и както всички знаем, всяко едно удоволствие се заплаща и по този начин аз се амбицирам да работя и повече и да получавам повече пари, за да мога да получавам удоволствие чрез моите хобита, да ходя, да обикалям, да карам мотор и така нататък. Така че за мен е това нещо ми дава най-много сила. И ето поне момента, в който сме в залата. Сега ще започнем първо с загрявка. След като загреем хубаво, започнем малко изпълнение на техники, повторения и накрая ще завършим тренировката с борби. Така че, гледайте, надявам се да ви е интересно. И да отново спорт се развива все повече и повече в България.
тренировката за днеска приключи. Вече е 9 часа и се прибираме да хапнем нещо вкусно и да си почиваме за утрешния ден, защото започваме в 4:00.